община Ружинци започна раздаването на храни по операция «Подкрепа» на програмата за храни и основно материално подпомагане 2021-2027 година, съфинансирана от Европейския социален фонд «Плюс». Пакетите с храни са предназначени за лица и семейства, подпомагани на различни основания от социалните служби. В община Ружинци бенефициентите са 795 човека. А ето какъв е и графикът за цялата Видинска област. 5 април – община Грамада. 8 април – община Белоградчик. 10 април – община Чупрене. 11 април – община Макреш. Община Димово, пункт номер 2 в село Арчар на 12 април. Видинград започва зареждане и раздаване на 15 април, като пункта ще бъде на ново място. Поради по-големите количества продукти, той ще е на улица Герго Божинов номер 1. Това е складовата база на ОКС Видин. Там на същото място се намира областния ни склад. Брегово, община, 16 април. Община Димово, пункт 1, 18 април. Община Бойница, 22 април. Община Кула, 23 април. И община Ново село, 25 април. Бенефициентите са разделени в две групи. Едночленни и двучленни семейства, които ще получат общо 10 кг и 890 грама продукти, и тричленни и по-големи семейства, които ще получат храни с тегло 38 кг и 470 грама. Пакетите включват брашно, ориз, спагети, консерви лютеница, зелен боб, домати, грах, гювеч, конфитюр, пиле фрикасе, риба херинга, зрял фасул, леща, захар и олио. Освен раздаването на храните, служителите на БЧК ще извършват и следните услуги за населението. Едновременно с това ще изпълняваме и така наречените съпътстващи мерки по програмата. На пунктовете ще има консултанти, които ще могат да консултират лицата за насочване на социални помощи, за социални помощи, за различните програми, които се финансират от Европейски социален фонд Плюс. Така също ще имаме групови консултации, които ще бъдат свързани с първата помощ, с реакция при бедствие и други неща. Ще се раздават различни брошури. Кампанията ще приключи на 7 юни, като се предвижда раздаването и на хигиенни материали. За тази цел във Видинска област са разкрити 12 временни пункта във всичките 11 общини. На тях са разлепени информационни табели с указания за времето за раздаване на хранителните продукти, съдържанието на пакетите за подпомагане, както и списъци на хората, които имат право на този вид помощ.